Здравейте! Всяка фирма има нужда от компетентни и всеотдайни служители, както и от добра екипна работа. Ефективността зависи от дейността, отговорността и взаимозаменяемостта на служителите. Ние от BG Infodesk предлагаме всичко това на много по-ниска цена и с високо качество. Всеки служител има нужда от почивка. 5-дневна работна седмица, осигуровки и болнични са нормални условия за работа. Когато отсъства, е важно да има кой да го замести. Ние ви предлагаме да не се притеснявате за нищо, свързано с работата. Работим всеки ден от 8 часа до 22 часа. Плащате ни фиксирана сума и получавате служители, които нямат отпуски, осигуровки и не се съобразяват с 5-дневна работна седмица. BG Infodesk е компания, специализирана в аутсорсинг на задачи, с цел да подпомогне фирми, които изпитват недостиг на кадри.